Господин Достанич, да почнем с една ретроспекция, връщане на лентата назад. Бяхте тук в България преди повече от 20 години в Славия, след това в Левски, сега 15 години по-късно, и малко повече. Какво се е променило тук в българския футбол? Сега, дайте ми jedan тежък въпрос. Не е лесно, защото да мога да отговорим точно на taj въпрос, трябва да съм тук, трябва да виждам нещата и ме разбирате. Сега не мога да говорим изобщо за шампионата Първа лига, защото сега работих тук в школа и виждам нещата. За мене, ако говорим за млади хора, нещо огромно се ни е случило. Виждам да има таленти навсекъде. За мене, просто аз го говорим постоянно това. За мене на Балкану има най-висши таленти от млади хора. И сега ми трябва да се опитаме да дигнем ниво на тях, да дигнем ниво на треньора и да нещата тръгнат както трябва. Предполагам, че факта, че поемате първия тим, не слага на страна школата, тя продължава да бъде също ваш основен фокус. Да, точно това. Аз няма шанса да спирам у школа, защото започали сме една работа. Леко по леко се движимо нагоре. Не е лесно, има още много работа, але аз не искам да спирам. Говорейки за вече първия отбор на Локомотив в FBET Лига, годината започна позитивно с няколко добри резултата, победи. Ще търсите ли промяна на облика на тима? Всъщност какво лице искате да виждате от вашия Локомотив? Мисля да клуба направи всичко възможно. У декември месец направи само силна трансфер листа с футболисти, кои са качествени футболисти, кои идваше при нас. Окей, стартува сме много добре. След това, той е футболен, но некога върви, некога имате спад, съжаление. Това се случи. Сега сме просто в една ситуация, къде нямаме избор. Къде нямаме избор, просто всеки един трябва да дава максимум от себе си и да се върнем на път и да вземем точка. За нас в овом моменту, ако ме питате како искам да сменим, много е трудно да сменявате нещо. Първо, аз водих мача в суботу без тренировки. Сега имamo малко време, имamo 3 трудна мача, кои трябва да изиграме. Имamo Спартак Варна, кој е за мене одличен противник, имamo ЦСКА, имamo Слави, 3 за мене сериозни отбора, кои за късо време за 10 дни. Тука не става дума сега како е възможно, със сигурност. Аз искам първо нещо да сменим се отношение към мача, отношение към клуба на едно мачо. Просто ако това направим за късо време, мисля да ще нам бити от полза. 14-то място в класирането не предполага спокойна работа, но за вас човек с дългосрочна идея. От тук насетне какво е по-важно? Изграждането на стил или резултатите? Ако говорим за тази момент, за мен ще най-важни резултати. Най-важни резултати, защото да имаме спокойство, най-бързо възможно да останем у група. Направичме да ćemo всичко от себе да направим това и убеден съм да имаме качество, да можем да направим това. Кое е основното качество в този отбор на Локомотив, което ще помогне той да бъде над конкурентите и да се спаси? Просто и jednostavno. Mi moramo da imamo karakter, moramo da imamo mentalitet na победителя, на всеки един мач да давamo не 100%, 110% от себе. И това, че се опитам са футболистима. Аз нем натиск никога кога са мачови. За мен е най-важно да отработим това, кое трябва да отработим. Вервам у тези хора, с които работим. Сега е това чувство, кое аз имам, трябва да го предавам на футболисти, да излазим на терена, всеки един мач да даваме всичко от себе си и най-бързо възможно да оставим отбора група.